Здравейте хора, ние ще правим втора част на обладаната площадка. Да, забравихме да го кажем, но да, днеска ще правим втора част. Ние със същите дали сме, защото родителите решиха. Да, но те ми пусна. Това го нямаше преди. А не имаше го. Да, имаше го. От изгорало. Да. От изгорало. Вижте, От изгорало. някой е лил в колата. Това не съм аз. Да, да бе, издяли такива от пожар. Да. О! Ето. Да, това го показахме май на първа част. Да. Аз го видях. Това е много странно. Да. Чуват се шумове. Аз видях първа една сянка. Взехме си оръжие. Ще Да. убиеме чудовището. Да. Виждате ли една светлина в видя? О, what? Какво е това? Какво е това? Вижте хора. Тук няма хора. Да, това не са хора. Видяхме, че има бели хора. Сами. Това даже не са хора. Сами. Колелата са бяха сами. Сами бяха. И един човек, който беше бял. Като няма бяла кожа, просто ние се казваме. Да, ние сме тук сами. Хайде и бащите ни пуснахме да гледаме. Вижте, да го разбиме пейката. Все едно някой. Някой не удра! Кой? Какво? Видях някакъв бял човек да те удра. Човек. Миналия път нямаше блокове. Да, нямаше. Май. Това е знак за бягане! От какво е това? Имаше едно нещо бяло на камерата. Истина ли? Да? Не ми каза, че се шипа. Не се. Това е аптека. Май. Виждаш ли го това бялото? Това в реалния живот го няма. Да. Не се лъжем, не. Да, вижте. Лъжеме. Те може да памет. Чао хора! Чао! Чао!